Здравейте, вие сте с мен Пандата и днес ще продължим с втора част от епизода на Они 3. Они Муша 3, Они или Они Мура 3. Они Муша, да. Let's call of me, what is that you speak of? Your Vesta Barbarian. Stop it, Jacques. Jacques. This is the older man who was granted the magic power. His name is Samanosuke. Samanosuke. А, ние ми се ще ръкавите. От руския пазар. Да, 2,50. Те си купили ръкавиците от руския пазар за 2,50. Because apparently it's true. Very well. But what are you doing here, Samanosuke? I came to look for Genma. Devon, this is Memtich. After Nobunaga set fire to the temple 11 years ago, killing those inside. The mountain was tainted with evil, now it's peaceful. So the only way to return to my tiny is to defeat the Genma. Nothing won't be same. Let's go. I must return to my time. You knew that. I'm depending on you. My name is Jacques Blanc. Call me Jacques. Jacques. More badass. Badass Rakovici. I'm hidden at Susamon's Kekich. Вижте какво си взех всъщност. Не ми го дава. Ако. И да, всъщност и нова ск... Да, е тази сила. Ви трябва на тук да ходим. Не знам всъщност на къде трябва да ходим. О, да! Ето на тук трябва да ходим. Хайде, Жаквез! Дарварио! Жаквез преди е бил Дарвар. След това е станал войник. След това пак Дарвар и накрая пак войник. Ох! Еси... Как да ти кажа? Еси гата хванах. Да си абсорбним. Жаквез! Засича ми. Карай. Let's go to the beach, each. Hello! To my party. Say hello to my little bitch. The same kind of object was here too. You're right. This might be a clue. Let's split it up. Alright. Искам да съм за Самоноски. Самоноски. Ех, пак съм с Жаквез. Странен педестал с дупка на него. That's what he said. Всъщност да сейфаме тук. Стопатала. Я всъщност не мога ли да енчент на нещо? Енченс. Сакот и они ганат лед. Много бързо ми свърши. Карай. Go to the beach. What's up? Опа, ета да фана, само да те фана. Само да те гепна гащите, че цепна, само да те гепна гащите. Хш, хш. Идва е, бе.
пак трябва да... Мраз... Това бутон, където ми го дават. Ще трябва после да си натискам профи. Ох! Какво е това? Ох! Like a boss! What's up? Я няма за какво да се фана. О, ицо. О, това са... О, it's all shining. That tiny thing is going to be my... Трябва да се копна за него. Обърни се настрани, на тука. Ще застани някъде тука. Не за това, бе, глупендър. Обърни се сега. Да. Така, да, моето момче. Браво, Пенчо. Браво, Белчо. Браво, моето момче. Браво. Жив и здрав. О, карта на тая глупост. Ох, ох, ти ми се свана ръката. What? О! Щях да го изпусна. И си намерих бронз мирър. Не знам за какво служи това. Но... Уш! А не, не можах. Уш! Дън-дън-дън! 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 Сега какво трябва да справи? Map, не Space. Тук що си ти какво да права? Genius. Panda Strikes Again, както казват. Вот това бронзово огледалце, огледалце на стената. What's up, bitches? Не, кто? Уш, ох. Не ми се занимава с тях, колкото и да се изкушавам. Значи това... Чудо влиза в тая дупка. Значи Space. Item. Ето. Това нещо влиза в тази дупка. Това почна да ми свети. Ръкавичката ми почна да свети. Ох! Оооо! What's up? Енджа! С него ли съм? Да. Пусал съм... Кръвта на хайд левел, както винаги. Цак, какво си намислил, бе?